Здравейте, приятели! Как сте и добре дошли в моя канал? Аз съм Стас и днес е време за наградите от Food Champions. Трябваше да ги кача вчера, но имаше големи проблеми с играта и общо взето нямаше как да се играе онлайн. Миналата седмица, след като спрях стрима, направих само още няколко мача, защото бях наистина много изморен и исках просто да влезна в елит и да имам яки награди за вас. И ако искате още много такива видеа в канала, палци нагоре, също така, ако сте нови, абонирате се, червения бутон абониране, бързо е, лесно е, полезно е, така ще получавате известия всеки път, когато кача ново видео или когато стримам. Сега взимам джойстика, виждате на вашите екрани играчите, които могат да ми се паднат. Най-скъпата карта тук също така 89 Томас Мюлер, 86 Сане, 87 Едерсон. Приятели, представете ли си, ако пак на Гризман над 1 милион коинс, само да не се случи ето това. Готов съм да отварям паковете, но преди да започна искам да ви кажа нещо много важно. В неделя, 11 март, ще има уникален FIFA 18 турнир в залата ми за PlayStation 4 игра в Пловдив. Адресът е улица Константин Геров 30. Един от най-често задаваните въпроси, когато стримаме кога съм роден, аз винаги съм ви казвал, че датата е 13 март. И поради тази причина реших да направя специален FIFA 18 турнир 2 дни преди това в залата ми. Ще подаря една такава шапка Тимуики, един свичър, висок клас по ваш избор, дали ще бъде непознайте мечтите си, бъдат просто мечти или Тимуики, вие решавате. И една тениска отново по ваш избор. Всеки, който се запише да играе в турнира, ще участва в томбулата за шапка, свичър или тениска. Аз ще бъда там през цялото време. Повидите, ще бъдете стегли на място, така че в неделя от 10 часа започва записването за турнира. Очаквам ви. Айде сега да започвам с паковете. Първо този за 100 000. Айде. Така. Испания. Това реално ли? Наистина, смисъл... Нямам думи, хора, какво става с тези вратари. Наистина не мога да повярвам, приятели, напишете в коментарите, искате ли компилация, в която паквам само вратари. И така, като гледам, този пак е много зле. Да. Айде сега да видим тук. Три информа. Да, 82-3 Quicksale. Как може най-добрият ми играч от трите информа да е 82, хора? Но едно, повече случай 84. Абсолютно никакъв късмет. Никакъв късмет. Леле, дори се даже 81. С това ще завърши днешното видео, приятели. Отново, възможно, най-лошите пакове. Все пак надявам, че ви е харесало, ако това е така, палци нагоре. И за последни новости около мен, около моите видеа, около моята профил в кариера, последите ме в Facebook личен профил, Facebook страница, Instagram, Twitter и Snapchat. Всички линкове са в описанието. Утре ще стримам със сигурност Food Champions, а ако ми остане време тази вечер също ще има стрим, обаче най-вероятно ще бъде с дивизии. Моето име е Стас, ще се видим отново съвсем скоро и запомнете от мен, не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, чао! We'll be right back.